Разсадник Денчев предлага на едро и дребно богато разнообразие на екзотична растителност. Кипариси, лейланди голд, помпони и спирали, както и всякакви топиарни форми. Различни цветове и размери. Богато разнообразие от плодни цитрусови дръвчета, лимони, мандарини и портокали. Тук ще намерите още богато разнообразие от щамови рози, японска фотиния, както и традиционните за всяка българска къща чамшири. Имате нужда от озеленяване или просто искате да си подарите още една царица за вашата градина? Вашето място е разсадник Денчев.